Кътър, Радоя Ралин. Вървели заедно Магара и Кътър, като носили два еднакви товара. Магарът възнегодувал. Как така на Кътъра дава двойно повече храна, а и той носи същия товар? Като преполовили пътя, стопанинът видял, че товарът не е по силите на Магарето и сложил половината му върху Кътъра. Като поврели още и видял, че Магарето може и да хвърли петалата, натоварил и останалата половина върху Кътъра. Е, другарю, подкачил Кътъра, как ти се струва, не е ли напълно справедливо, че ми дава двойно повече храна? Справедливо ни беше досега все да сме натоварени еднакво. Защо ти веднъж не обели за